гостката ми днес в музея на науката във Ванкувър. Сега изключвам, тъй като тук има много хора. Това е алги под микроскоп. Музея на науката. Интересно, но ще цял филм е тук. Кейл. Светло. Това са кенди кейл. Светло.
Сладки, червено-зелен и още някакви моркови. Диво растящи. За ресат нещата. Картофи. Кориандър. Дива рукула. Голямо разнообразие в растителното царство. Рано обяснява за пиленцата, които са гледали в училище. С 3 минути минава влакче. Да се придвижваме с колело. И колко колела са в момента на улиците. You can dance, every dance for the guy who gives you the eye, let him hold you tight. You can smile, every smile for the man who held your hand beneath the pale moonlight. So don't forget who's taking you home, or read whose arms you're gonna be. So darling, save the last dance for me. Save the last dance for me. Peak Racing Team Club. They are actually
dragging it out is the understatement here. They are dragon nose to dragon nose at this point. It's all going to boil down to the series, final series, the finish of this race. As they cross that last 100 meter mark, every one of those paddlers is digging harder and deeper than they ever have to see if they can pull their team ahead to cross the finish line first. Let's see how this one plays out. Cheer for your seniors teams here, guys. These are a phenomenal race. Look at that. Dragon nose to dragon nose. It's changing with every single stroke. Is it going to be the false creep? Or is it going to be VIP, Grand Dragon Mixing 4? Oh, that is way too close to call. That is going to be won by the length of the whisker on the nose of that dragon. Let's see what happens here. It's Dragon Max over there, lane number one. And here comes lane number five, Dragon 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 Black. Lane number two, Wasabi Grandmaster's Mix. And here we have the A team. That's a senior. Ние буквално не очаквахме да има The Dragon Boat Races. Окей, отивайте! Който бяхме. Със самите отбори, предполагам. И аз търся моите хора. Ето ги! И тук се подготвят за състезанията. Моите хора, от време ги търся с камера. Се случва. Ето тук. Това са детайлите, които аз обичам. Какви неща откривам? С
сред блоковете. Сиренчукови градини от мезонетите. Улиците на Ванкувър. Такива доста ходи, трябва да се прави, само да ви покажа последната красота. Тераса. Хот. Всичко е във велосипедни алеи. На мен ми е малко мрачно тук, но ми е добре, тъй като не се нещо се прибират. Ще виждам жената си влиза с колелото в сградата. Това е сграда за живеене, прилича на офис, като цяло е сграда за живеене. Не така. Това изглежда. Хората вървят. Важното е да се движим всеки ден. Можеш да си наемеш и колелета. Ванкувър, стила на Ванкувър. Ето как се съхраняват the storage. Как се съхраняват нещата на терасата или в контейнери, тъй като ограничено е пространството. В момента вървим да се припичаме и търсим органична храна. Но намерихме, аз всъщност намерих в интернет нещо, което да ни задоволи вкусовете, тъй като моето дете искаше суши. Ето още една зеленинка. Вдясно? Окей. Сега ще го намерим. Добре, че подуха вятър. Те духа добре. Мисля, че виждам. Тук ще сме после. Аква. Ето, тук идваме. Juice bar. Аква. Зелена храна. За нас. Студени пресовани сокове. Без глутен. Ориз, суши с ориз. И ниско въглехидратни опции. И сега ще видим какво е. Без глутен и веган, вегетарианска, Ocean Wise. Ние така и иначе не консумираме такива неща. Но, за съжаление, не е органична храна. Ще намерим, друго. Правихме си разход. Продължаваме разходката. I think so. See you. Това са пътувания с Ирина без храна в Ванкувър. Тук продават витамини и протеини. Вау! Клой, откриваме други работи, които не ме привличат вниманието, затова обръщам камера. Но протеинови, шейкове, минерали, витамини, ние искаме зелена храна. Това е. Намираме зелени очистващи неща. Ликьор, зелени кули, зелено навсякъде, бейкери, жълта храна, но ние търсим зелена храна. God of the country.
literally so much fun. Don't you wanna go? Mama, don't you wanna go? Още една протеина вкъща. Ние вече такива неща ги пропускаме. Протеинови къщи. Тези хора имат нужда от минерализация. И от хидратация. И неограничени по възраст, както видяхме, и там идва следващите. Продължаваме напред. Какво намерихме тук? Още нещо. Органични сокове. Още 10 минути. Добре напред. Краставичка и нещо такова, което ти обичаш. И seaweed. Нишка. Органика. Да, има една интересна спиначка. Има опции. Органична миксовата и ние забелязваме, че някои неща са написани дали са пържени. I would like the yam temperature bowl, the organic vegetable bowl and the cucumber bowl. И много щастие, без яйца и без млечни продукти. Този мочи айскрим, както ми обясниха тук, не е веган. Това е веган опция. Това е органична веган, ли? Знаеш ли, цветлото е дехидратирано. Кристи. О, абсолютно крем карамел.
included.